Айде на здраве! Този поздрав е за Асан Нихатогилю, шампиона на село Алеко Константиново. 2026 е неговата година. Асан Нихатогилю, име, дето всички знаят. За гълъбите му навсякъде говорят и ги хвалят. Мнозина се смеха, шушукаха зад гърба. Днес навеждат глава, видяха кой е номер едно. Смерак ги гледа, смерак ги продава. Който вземе от него винаги остава доволен. Не с приказки, а с работа си спечели честа. Затова днес е шампиона на годината. Асан, шампиона е той. 2026. Победата е негова, стой. Гълъбите му са класа, знаят го хората. Който търси най-доброто, спира при шампиона. Ей, Асан, жив и здрав да си, брат. Все нагоре да върви твоят занаят. Завистта остава зад гърба, а успеха е винаги при теб сега. Не всички му стискат ръката с уважение, защото успехът идва след търпение. Отдалеко Константиново тръгна славата му смело. Името му се носи от село на село. Нека все така късмета да е с теб, да има здраве, берекет и успех. За Асан Нихатогилю чашите вдигаме сега. Шампиона на 2026. Честит!